Да. Да. Опа! Значи, забори, брат. Как се казва? Добре, видяхте как не се прави, нали? Това също трябваше да се премине без да спре кучето никъде. Моля да сложите 2 парченца лакомство в той, купата, която беше изядена. Може да дръпнеш малко настрани, това е прекалено предизвикателство. Така, готови ли сте, дами и господа? Добре, втори участник е тук, заповядайте. И така, чакайте малко, стоп, чакайте малко. Така, готови? Старт! Да. Стоп! Беше добре. Честно казано, макар и обикаляш вратите като втъча, беше много добре. Вашите аплодисменти за Тито. Благодаря ви за участието. Това е подарък специално от нашите деца. А ние продължаваме нататък. Имаме ли втори участник? И, да, може. Може да го водят кучето, не е проблем. При колегите трябва да видите, аз при мен нямам. Така, я да видим втория участник. Готов ли? А кой ще вика? Готови? Старт! Стоп! Вие схвърчахте, направо прихвърчахте. Само как... Така, вашите аплодисменти за Ерик. Чакай, внимателно, да не стане беля. И стоп за Кали. Вашите аплодисменти за Кали. Готова ли си? Старт! Чакай, внимателно. Браво, стоп! Това е кучето, да не иска да яде. Хвърчи по ринговете като финикиец. Следващия участник, моля, добре, застани там. Чакаме твоят съотборник да дойде от тази страна. Бъди готова. Така, да видим какво се случи. Видете само малко назад, за да видя кога... Да, благодаря. Готови? Старт! Горкото кученце. Стоп! Вашите аплодисменти за Аксел и неговата млада хендерка, която го примъкна. Имаме ли следващ участник? Имаме. Добре, и двамата са на местата. Тук имаме подкупване. Така, готови. И старт! Да. Той е истински кокер и е любознателен. Готови. Стоп! Само кажете на колегите как се казва. Вие знаете ли как се казва? Вие ги запомнихте. Това е тофи без фи накрая. 3, 2, 1, старт! Хайде сега да видим тофито колко ще се Аз чудя кой от двамата тича по-бързо. Браво! Тофи прихвърча през ринга. Благодаря за участието. Очакваме следващия. Кой е следващия? Ето и тук има разни подедам аз. Готови? Старт! Хайде, вали се. Да. Опа, вафличка, мама. Както виждате, тя се забърса с свинска кожа от баш да облека. И изяде лакомствата и хич ниеня, къде трябва да отиде. И вашите аплодисменти за Лиса, служебно дисквалифицирана заради унищожаване на лакомствата по трасето. Продължаваме нататък да видим следващия участник. Имаме едно френче. Неговият човек идва от другата страна. Добре дошли. Чакайте сега да турим малко лакомство тук там. И тук моят турите, че тя... И това го дигнете, смисъл в средата да падне кожата. Към. 3, 2, 1, старт! На разходка, брати с капана. В това магазинче, в една сладкарничка. И стоп! Вашите аплодисменти. Само кажете на гледайте как се казваше. Добре. Ще участва ли още някой? Добре, виждам малата дама. Добре. Вие сменихте места. Така, бебето се придвижва. Добре, потърства ги. Почакай внимателно.